Здравейте, спусвате и у нас в 8. Още един учител от Варненското училище Стоян Михайловски е дал положителна проба за коронавирус след вчерашните тестове. Няма да има допълнително поставени под карантина ученици. Състоянието на тримата преподаватели от училището, които са заразени, е добро. Това каза в сутрешния блок на БНТ директорът на учебното заведение. Общият брой на децата под карантина е 217 в 9 паралелки. Към момента на всички тези 9 паралелки е организирано, съгласно алгоритъм, който сме приели на заседание на педагогическия съвет, е организирано обучение в електронна среда от разстояние. Целият екип се старае по всякакъв възможен начин да информира родителите за всички процеси, които текат в момента в училище, тъй като динамичността на разпространение на вируса е непредвидима. И в тази връзка искам да съобщя на всички родители, да ги успокоя, че каквато информация да стигне до мен, тази, която е необходимо да стигне до тях, ще бъде сведена своевременно. А в Благоевградската професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Васил Левски, където 8 паралелки от 9, 10 и 11 класа под карантина, днес се очаква да излязат резултатите на персонала на училището. Езиковата гимназия Иван Вазов в Пловдив днес ще бъде дезинфекцирана, след като стана ясно, че ученик от 8 клас е с положителен тест за коронавирус. Съучениците на момчето ще преминат на онлайн обучение. За сега учителите няма да бъдат слагани под карантина. И към актуалните данни за разпространение на COVID-19 в страната, които показват още 160 заразени за последното денонощие, направените тестове са малко над 3500. Това означава, че процентът на заразените е 4,5. 726 са в болница, от доказаните над 19280 случая 13867 са се излекували, което означава, че близо 72% са се преборили с болестта. Жертвите на щама са 12 за последните 24 часа. Най-много нови случаи има в София 38 и в Бургас 25. Международните акценти в емисията. Земетресение със сила 4,6 разлюля Албания. Трусът е с епицентър на около 30 км от град Елбасан. През цялата нощ в страната са регистрирани слаби и сравнително по-силни земетресения. Към момента няма данни за пострадали хора или материални щети. В Беларус сблъсъци между полицията и протестиращите по време на поредния митинг срещу президента Александър Лукашенко. Хиляди излязоха по улиците на Минск, след като стана ясно, че Лукашенко тайно е положил клетва като президент за шести пореден мандат. Противниците на държавния глава блокираха централната част на столицата и за пореден ден настояха за неговото оттегляне. Полицията използва сълзотворен газ и водни оръдия, има и пострадали протестиращи. Напрежение и в Съединените щати. Десетки хиляди се събраха на протести срещу расовата дискриминация. Шествия имаше в много градове, а повод за недоволството е убийството на чернокожата Бриона Тейлър. Тя беше застреляна в дома си от трима полицаи по време на обиск. Прокуратурата повдигна обвинение само на един от служителите на реда, при това не за убийство, а за престъпна небрежност. Максималната присъда, която полицаят може да получи, е до 15 години. Случаят Тейлър привлече вниманието и на десетки американски знаменитости, които се обявиха за край на полицейското насилие и справедливост за убитите чернокожи и техните семейства. Още проверена информация ще откриете в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение.